Генова, уважаема госпожо Паскалева, уважаеми колеги от Народно читалище град Карнобат, уважаеми граждани, ученици и учители. Радвам се да ви приветствам в училище във връзка с един проект, който показва, че силата на общността всъщност е силата на свързаността между хората. И когато ние сме събрани в общност, това работи. За мен проектът има още една много силна страна, че двете средни училища в града работим по чапката на общ проект, което е особено важно, защото партньорствата помежду ни трябва да се засилват, да се задълбочават. И двете училища имат своя профил, своето самочувствие, своята гордост в професионалния си път. Ако обаче успеем да работим успоредно и заедно, това ще говори много повече като резултат. Така че надявам се този проект да даде началото на един нов процес на взаимодействие, особено в гимназиален етап. Ще поразкажа малко за проекта, след което Вихран ще говори повече. Преди няколко месеца една фондация Аман Еко, която работи в София, на едно момче, което се казва Вихран Митев, което за мен беше абсолютно неизвестно, то до онен ден беше така, предложи взаимодействие между двете училища под една кауза, която ние като училище сме препознали отдавна. Това е екологичната кауза и мисълта за бъдещето на Земята. Осъзнато е като търсене в нашата училищна общност, че ценността на децата да се грижат за бъдещето си, запазвайки планетата, е важен фактор, защото всъщност те трябва да осъзнават себе си като граждани в следващите етапи от живота ни, не само в настоящето. За повечето от нас, ние вече сме на втората половина от тази част на живота си, докато те сега стартират. Ние видяхме възможността в това да се проведат работилници, да се използват нови методи за това неформалното образование да подкрепи техните знания по отношение на екологичния път. И по този начин мотивирахме участието си в проекта. Предполагам за колегите от училище Кирил Методий било същото. След което трябваше да потърсим начин да дадем символ на това, че общността може да бъде заедно. Като предложението беше за създаването на графит в двора на училище с доста условности по пътя на създаването на графита, защото всъщност фундацията, подкрепена от фундация Софийска платформа, можеше да осигури само част. Оттам трябваше да стабилизираме стената, трябваше да я боядисаме в основен фонд, трябваше да я грунтираме, трябваше да осигурим скели, трябваше да осигурим подвижна платформа. Все такива работи, които първо бяха много предизвикателни и второ трябваше да се вземат бързи решения дали се случи или нещо, в противен случай може да не се постигне ефект. Тук е място благодаря на Мария Чанева, не виждам къде е. Мария, махнинат да видят тия, които не те виждат. Мария учител при нас преподава изобразително изкуство и технологии, но с нейното име се случва сериозната обнова и това е едно от лицата на младото поколение учители в училище. Мария е един от хората, също човека, който създаде и екокомитета на училището. Нейните усилени действия работят за създаването и включването на училище Христо Ботев в групата на зелените училища. Ние сме носители на Симфлаг. Екологичните дейности, които влизат и в STEM и STREAM дейностите на училищната общност като проекти, всъщност са навсякъде. Мария много бързо реагира, особено в предизвикателствата да намери хора, които да застанат зад гърба ни. Тук ще благодаря на трима от тях, които изключително много ни подкрепиха, в частност на госпожа Мария Генова, която координира процеса и свързаността с хора извън и в общината, на фирма партньори, лицето на нейния собственик, точка, нали така? Господин Тодор Атанасов, като тук няма да кажа, че всъщност и Милена направи много, за да ни подкрепи. Те са родители на ученици в класа на Мария и на семейство Бяндови, които са собственик на хотел и ресторант Мираж. Сега е момента да изкажа благодарност за вашата съпричастност. Най-напред една благодарност към госпожа Мария Генова, ще я помоля да дойде, за да я връча. От името на всички и специално от нашето училище, за това, че подкрепихте процеса на координация, за личните ви усилия и за това, че тогава, когато беше почти невъзможно, вие ме казахте, трябва да го направим. И така, заповядайте, за нас е чест. Вихран също ще ви...
Търма партньори ЕОД, град Карнобат. Тошко ще дойде да вземе, да, радва се. Поздравления, благодаря, не знам, че тук винаги до нас, както и вие, защото винаги да сме И хотел Мираж, град Карнобат, заповядай. Тук малко стана като семейна история, нали? Зоя работи в училище. поздравления за пее. Специално на господин Бяндов старши. Много ви благодарим за всичко. И понеже много говорих, на финала ще кажа само нещо. Общността може да работи заедно и училището е естествен център на тази общност. По проста причина, че на територията на училище се пресичат най-много пътеки. На тези, които са били в училище, на тези, които водят децата си до училище, на тези, които работим в училище и най-вече на тези, които учат в училище. Всъщност почти няма човек в общността на община Карнобат, в градската общност, който да няма допирателно в училище, включително и бабите, които живеят наоколо, имат идея за това как трябва да изглежда училищния двор. Така че за първи път ние получаваме подкрепа благодарение на Манеко. Силно се надявам, нали, че това ще създаде нови партньорства, следващи предизвикателства и много ваш опит, който да бъде предаден на нас. И сега я представям Вихрен Митев, човека, който стои за това лично и персонално, да поговори малко. Много благодарим за топлите думи и откриването на събитието. Трудно бих могъл да бъда многословен след всичко. След мене. Да, но започвам най-напред с благодарностите към финансиращата страна, която подкрепи нашия проект и нашето желание да дойдем тук и да работим с местната общност, на училищата на училище Христо Ботев и на училище Кирил Методий, както и на община Карнобат, които са с нас, които така стъпиха и ни свързаха с хората, които да могат да организират дейностите и персонално вече, наистина, както и на Мария, която мога да кажа, че беше местния координатор на проекта и успя да изпълни изключително много дейности. За фундация Манеко наистина сме екологична организация, но през обученията, които правим в по-малки населени места, видяхме колко е важно да се подкрепя местната общност, колко е важно да се предоставят възможности за развитие на младите хора. И по този начин имаме опит с проект в Кюстендил. Там успяхме да овластим младежите да могат самостоятелно да организират събития, да са част от процеси, да работят с общината, тя да е винаги отворена за тях. И всъщност в момента се пребориха да имат свой собствен младежки център, с който да започнат своите първи дейности. Така че това е един дългогодишен опит, който беше наследен от други организации. Ние по-лесно спечелихме тяхното доверие и всъщност видяхме как те в момента младежите сами ни търсят, сами искат да развиват нови дейности, имат идеи, имат визия за младежкия си център, предлагат дори в него да има IT хъб, така че да могат те да развиват IT специалисти, които да останат в Кюстендил и да си работят оттам, а не да ходят в по-големите градове, само и само за да намерят работа. Така че това е един модел, който това е една негова страна, той може да има много други страни. Смятам, че може да се прилага успешно и да се разпространява в други градове. Надявам се, че сега поставяме началото на един такъв процес, както се говорихме и преди малко, и започваме да работим по него. Другото, което е, наистина свързаността на общностите е изключително важна за устойчивото развитие. Не както сега започнахме и да оставим дейностите с отворен край, а напротив да оставим вратата широко отворена, по-скоро да съберем идеи, да използваме и днешния ден толкова слънчев за начало на следващи проекти, които може да правим. Искам да благодаря и на художника, който нарисува графита. Страхотен е. Искахме да имаме първоначален проект, да видим как ще изглежда, да се гласува за различни варианти. Той каза, доверете ми се, ще стане добре. Наистина е страхотен. Надявам се града да си го припознава, да си го хареса. И също така, наистина той да е пример как местните граждани и най-вече младите се ангажират с създаването на нещо ново и след това се грижат за него, да го пазят, а и да го разпространяват. Естео направи много компромиси, много хора помогнаха, благодаря и на бизнеса, който е тук, защото той също се включи.
И без всички вас, без всички тези усилия, които всеки направи, нямаше този проект да бъде възможен. Той е мъничък, но отваря вратите за нещо по-голямо. Така че няма да ви отекчавам повече. Искам да благодаря само още на един човек, се сещам. Метин знае за кой става въпрос, може би. Как стана за мен всичко? Защото Иван Стоянов разказа при него как е дошло през мен, а при мен как стана за проекта. Завършил Софийския университет, специално философия, и там в по-долните курсове имаше студент, който се казва Неделчо Василев, гражданин на Карнобат, който също учеше там, и през годините ние сме се запознали, обменили сме опит. Той много се интересуваше за това как се развива организация или бизнес. В моят случай е неправителствена организация, но той беше започнал няколко бизнес идеи и искаше да обменим опит, да поговорим какво може да се прави и как се случват нещата. И така в годините малко пъти сме говорили, но той винаги е говорил за Карнобат. Винаги е говорил за това, което прави, за велосъстезанието, което е започнало. И макар и да не говори тук, аз усещах, че той говори с огромна любов за града си и че макар да няма възможност да живее и да се реализира тук, той продължава да търси начини да развива града си. Така че в първата възможност, бяха 2 дни преди кандидатстването и крайния срок за кандидатстване по проекта, аз му предложих дали да не опитаме да направим нещо, да подкрепим твои дейности. Той веднага каза, не, аз ще те свържа с хората там, отварям ти вратата, вие направете нещо смислено. Надявам се, че това смислено нещо наистина успяхме да го направим и че то продължава за напред, за пореден път, повтарям се вече. Така че мисля, че това е един много хубав пример, който трябва да продължим да пазим и да пренасяме. Пак казвам, толкова много хубави хора, надявам се, че можем да променим нещата към по-добро. Така че, нека да дадем начало и откриване на графита. Да. За посланието може би да кажете? Не е толкова? Не. Аз по-скоро искам да дам думата на господин Димитров, ако иска да каже нещо след нас. Нарочно запазихме правото и да говорите след нас, да може все пак да ви потопим в историята на процеса. Но и аз искам да кажа 2 думи за Естело. Изключително предизвикателство беше най-напред да си го поискаме. Знаете, Бургас има визия графитна, благодарение на неговия талант и благодарение на неговата работа. Тя е на различни места, свързана от едни лица, в които има много надежда, много живот и много поглед напред. И ние си избрахме да работим с Естело. Трябва да ви кажа, че като всеки творец това не е лесна работа. Особено когато той казва постоянно довери ми се, пък аз като директор съм склонен да не съм толкова доверчив. И до последния момент му обясняваше, човек ще го хареса, спри да ме питаш кое къде, стига да ни се меси. Така или иначе свърши перфектна работа. Още веднъж аплодисменти за Иван. И хубавото нещо е, че малко след този графит на улица Генерал Радецки и на улица Ботева се появи още един. Така че, господин Димитров, нали, тук този квартал ще се оформи като квартала на графитите, видимо. Сега трябва нашия гараж, така. Всичко ще е наред. Давам думата на господин Георги Димитров за няколко думи, след което ще открием рисунката официално. Това не е изненадващо, че ще ми дадете думата, но дойдох с желание, защото тия графити ги гледам вече 15 дена и искрено им се радвам, при положение, че аз мразя графитите. Но мразя уния драсканици, които са по стените на жилищни блокове на училища, на това хубаво, което е направено. Свалям ви шапка за това, което сте направили. Карнобат има проект. Не е новина, журналистите са тук, но аз не знам, мисля, че директор на дирекция европейски проекти не знае колко проекта се работи в момента в общината. Но това е нещо, което радва окото. Защото честотата, не само тая, с градинките, не само това, което излъчват децата на този графит. Честотата в душите ни, екологията в човешките отношения е нещото, което ни дава надежда, че ще продължим напред. Благодаря, Иване, на екипа, на всички, които се справихте. Продължавайте напред, все така община Карнобат застава зад вашите идеи. Ние сме добри изпълнители, стига да има
генерирани добри идеи, които да ни водят напред към по-красивото, към по-значимото в живота и в човешките отношения. Успех!